Така от дясно за отбора на Нефче. Овона отне топката. Пас Камил Ангелов. Изчиства топката напред. Чепилов успява да отнеме топката. Чудесно центриране. И малко не стигнаха да стигне тази топка, да организират бърза контратака. Сега отличен пас зад гърба на нашата защита. Възможно за центриране или удар. Удар към посока на нашата врата, но право в ръцете на Иво Иванов. Центриране в наказателното поле. Везалов успя да играе с глава, но сега удар на Довладея Ямуков от дясно. Отлично центриране на отлично центриране на Чепилов. Вратаря и Емо Ангелов се разминаха. Не успяха да нанесат туда. Сега Емо Ангелов пресече паса. Отличен пас към Чепилов. Чепилов навлиза наказателното поле. Центрира. Емил Ангелов овладя топката. Удар с левия крак. И 1-0 за Верой. Гол Емо Ангелов. Успя да открие резултата при тази бърза контратака в 24-та минута. Великолепно успя да овладя топката, следя крак под плунжа на вратаря и 1-0 за Верой. Спрям, непозволено. Сега атака за Верой. Овона от дясно с великолепно двойно подаване с Каязов. Овона и не е много добро центриране за Нефче, но отново не разбрахте в техния състав. Верой се разиграха чудесно топката, успяха да вернеса топката. Бързо е Емил Ангел. Каядо. Отляво. Отново е Емил Ангел. Танев Каядо с топката. Атака от дясно на Нефче. Ямуков изтърваха играча на Нефче, който успя да преодолее Ямуков и прави силен удар, който Иво Иванов успя да парира. Топката да излезе в подадена сигнала. Удар всъщност в очертанията на вратата, където Скорчев протегна ръце и изби топката. Успяха да изчистя топката. Чудесен пас на Ричард Кам. Трафа. Илиев центрира, топката попада в Горанов на границата на казателното поле. Чудесен удар по земя, но тя беше Мироничка на Меси. Стефко Велев, чудесен пас към Писаров. Навлиза в наказателното поле, чудесен пас към Рония Бушев, който точката на дуспата. Топката качели му се топ напред крака и футболист на Нефче от сега бърза атака за Нефче. Отлична изява на Зафиров, който блокира удара от чисти, но топката отново е в удар. Но недостатъчно силен и Скорчев лови. Удара беше в 23-та минута. Преполовихме и това второ полувреме. Сега най-вероятно ще следва жълтка за Скорчев. Даже по-точно двоен удар.
Той тук ми зарада, не хвърля. Удар от съдията за задържане на топката от страна на нашия вратар. Топката е на около метър в нашето наказателно поле. Сега е жълт картон за Скорчев, който се кара нещо на съдията. Разправи с стената. Тя е на границата на малкото наказателно поле. Удари гол в тази 25-та минута. Един на един. Вики, внимание се бори, защото Дай, внимателе! Уф! Уф!